И здравейте, аз съм Мирослав. Това е първият ми клип, който ще бъде много кратък. Някъде около... не знам колко ще е, но само да кажа, че ще започна да снимам. Ще направя една поредица. Надявам се тя да ви хареса. Така. Надявам се поредицата да ви хареса. Така. Така. Само да ви покажа какво съм събрал преди да започна клипа. Ето. Малко дърво, направил съм си крафтинг тейбъл, гъбки, малко храна, която въобще не е много. Направил съм си една дървена кирка. И това е. По-нататък ще снимаме с други хора. С други хора. Имам предвид, по-нататък ще играя и в сървъри онлайн и може и сървъри с хамачи. Да. И чао. Съжалявам, този много кратък беше клипа. Само за да ви кажа, че ще започна да снимам. Надявам се моята поредица да ви хареса. Пишете в коментарите какво искате да правя и в следващия епизод ще го направя. И чао! Аз бях Мирослав и вие бяхте с мен сега. Абонирайте се, дайте положителен вод за следващите клипове, не за този. И чао! До следващия път!